Здравейте на, надяваме се, не съвсем фаталният 13 октомври. Това е предаването Култура БГ. Аз съм Димитър Стоянович и е изключителна чест да посрещна в студиото големия български режисьор Георги Дилгеров. Добре дошъл. Му казвам, след малко ще говорим с него за предстоящата книга, биография на моите филми, както и за дигитализираната версия на шедьовъра Мера според Мера. От този изключително интересен разговор ще отидем към концерта в памет на Милчо Левиев, който открива сезона на Биг Бенда на Българското национално радио. Гостуват ни Антони Дончев и Иван Минчев. Също едно прекрасно присъствие. Акт фестивал, фестивала за свободен театър. Ще обговорим с Веселин Димов, който е директор на фестивала, и хореографката Михал Муалем. Оттам нататък пък ще видим къде намираме Даниела Лалова в дъждовна София. Дани, добро утро или добър ден по-скоро. Здравей, Дими! Добър ден, уважаеми зрители! В момента се намираме в издателство Захари Стоянов, за да се срещнем с издателя Иван Границки, както и с художника Николай Майсторов. Поводите са два. Един от тях е издаването на стихосбирката «Дневник на страха» на Николай Майсторов, както и вече може да бъде видян сборникът от 60 литографии, графично нарисувани отново от самия Николай Майсторов. Малко по-късно с тях ще се срещнем в предаването, за да си поговорим повече. Дими! Благодаря ти, Дани. Ние вече с господин Дилгеров започнахме леко да се подготвяме за един, надявам се, чудесен разговор, защото поводите са два. Първата е биография на моите филми, предстоящата книга. Разкажете ни повече за нея. Това със сигурност ще предвика много голям интерес сред вашите почитатели и въобще любителите на киното. Да почна от заглавието. Биография на моите филми звучи доста претенциозно. Моите филми. Аз винаги съм застъпвал тезата, че един филм не е на режисьора. И ме дразни надписа «Един филм на Еди кого си». Филма се прави от режисьора, оператора, художника, актьорите в случая, поне и за Мерата ще говорим, немислимо да си представим един филм като Мера според Мера, без Русичанев, който е и със сценарист на филма. Е, там актьорската мощ е толкова, но ще си говорим наистина да, за... за това, но все пак книгата аз се кръстих биография на моите филми, защото това е моя поглед към филмите ми. Това е моята памет, а паметът, както знаете, е изменчива и избирателна. Човек си спомня това, което му отърва. Еми, естествено. Затова е биография на моите филми. Тя е посветена на моите внуци, Диан и Асен, не случайно. Защото аз си избрах такъв филтър. Първо да разказвам чрез филмите си и второ да разказвам за това във филмите и за хората във филмите, което е свидетелство за времето, в което съм живял. Мисля си, че наша мисия е на по-възрастното поколение да оставим някакви, що годе, верни свидетелства за това време. Аз съм човек архивар по душа и на мен ми се иска да не се прекъсва нишката между поколенията. Това е изключително важно, още повече, че вие имате, както се казва, поколения ученици, които се кълнат във вас. Мога да кажа, познавам повечето от тях, те ви боготворят, научили се от вас смисъла на занаята, вървят във вашите стъпки или се опитват да вървят кой всеки със собствения си стил. И взимам като повод и това, за да кажа, че и другата скрита цел на тая книга, разбира се, тя е даскалска, вътре има много неща за занаята, за това как се прави един филм, как се работи с оператор, с художник. Много разказвам за Русичанев, много разказвам за работа си с него, с Мавродиев, с Ивайло Христов, защото аз съм се учил от тези артисти и им съм се възхищавал за това как влизат в образа. Така че и това го има. Добре, то е ясно, че ние не можем да обхванем всичко и книгата те първа ще я четем и ще видим каквото пък на нас ни отърва, след като вие подавате така топката. Прекрасно е това. Но да се снима филм някак си... Не мога да кажа, че се обесцени като професията в никакъв случай, но някак си по друг начин, като че ли подхождат от начина, по който вие подхождахте във вашето поколение, като към едно свещено действие, като към нещо, което наистина трябва да се преживее отвътре, да те раздере и почти да те убие? Ами, не искам да обвинявам технологиите, но те направиха снимането на филми много лесно. Не случайно на задната корица на моята книга има една ролка с филм и една флашка.
Значи на времето ние си носихме филмите по прожекции в една чанта. Това са 9 тежки кутии, които изкъсват... Падат водички, това е съвсем в реда на нещата. Неща няма начин. Да. Които ви скъсват ръцете от мъкнене. А сега всичките ми филми, всичко, което съм заснял, включително и това, което съм снял в телевизията и в това студио, е на една флашчица. Е толкова. Технологиите от друга страна пък дават възможността, и може би сега е момента да кажа за дигитализацията на мера според мера, дават възможността... Плавен преход да осъществим. Да върнем към живот старите филми. Защото моята голяма болка е, че старите класически български филми няма къде да бъдат видени в добро качество. Факт. Говоря си с студентите, дегате ми, да, там Църцори, една фонограма, която е заснета на всичко отгоре на 24 кадра в секунда, а е излучват по телевизията на 25 и гласовете изтъняват стават като невнуси. И това не дава реална представа за филма. Точно така е. Затова аз много се зарадвах, когато се появи Добромир Чочов и Доли Студио с възможността да се дигитализира, да се реставрират старите български филми. Много съм благодарен, че ми дадете възможност с мера според мера да го направим. И това практически е един нов филм, защото картината е равностилна на това, което е лентата. Звука стана 5+1. Той пълни залата. Заповедайте да го видите. Сега ще се върти. О, със сигурност. И с голямо удоволствие. При това ще го изгледам за 50-тен път, примерно. Днеска, утре и други ден ще се върти в Дома на киното. Тая реставрирана версия. Но аз използвам случай, че съм тук и се обръщам с един призив. Дайте да направим така, че да ги върнем към живот всички стари хубави български филми, за да може да се виждат наистина в реалното им качество. Ами това, господин Дилгеров, е една много голяма битка на Доли Медиа, за която аз от сърце ги поздравявам и подкрепям, защото знам всичките им страдания въобще да се започне това нещо, но той е въпрос на финансиране. И в крайна сметка това, което нямаме, държавна политика за такива неща, защото това е опазване на българското културно наследство. Да кажа нещо. Значи, един случайен разговор с Зануси, който беше гост на София Филм Фест, апропо, нали, тази прожекция на мерата и представянето на книгата е част от София Филм Фест. Аз се видях с Зануси и случи се така, че представях неговия филм «Структурата на кристал» в Дома на киното на този семинар кинозвучащи. И му казах, бе, Кшиштов, много качество на филма, бе. Просто ми взе очите. Той се похвали, че са намерили пари от Европейския съюз, които били в ресора на Мария Габриел. На вашата комисарка, каза той. И са си реставрирали всички филми на Кишловски, на Кавалерович, неговите филми. Значи сега Мария Габриела не е комуникативна, хванала COVID, разправят. Да живи здраво, излекува, бързо да се оправя, да се оправи, но като се излекува, да. И ако ме слуша, аз се тързах упорито да ни подскаже кой човека, към когото да се обърнем и да ги видим къде са тези пари, защото направихме опит да ги открием в дебрите на бюрократичните фермани, които има тук в тази сграда на Раковска. Аз се отдавих, честно казвам. Такава програма, онакава програма, такава програма. И то не е за нас тази работа. Това е за хора, които разбират. Аз не мога да се ориентирам, но ако ми кажат, този човек... Аз почтата не мога да се ориентирам, тамо ли в тези неща. Конкретно отговаря за тези пари, ще отида при него и ще му кажа, слушайте, това е културно наследство, това е културна памет. Тези филми трябва да се гледат в хубаво качество. Нека да се направи това, докато са още живи авторите. Абсолютно съм Защото съгласен. Защото мои колеги си отидаха, но да чем Гош Стоянов е жив още, или оператори, примерно тия, които са работили с Едуард Захарев, все още са живи, могат да разчитат преброяването на дивите зайци. Корбов си отиден, Пламесов може да разчита Орисия. Ами филмите на Методиен Донов, най-малко Козирог. Дъщерите му могат да помогнат. Разбира се, дъщерите му, за филмите на Рангел, предполагам, че и Ани може да помага. Общо взето, това трябба да се прави, докато има хора да свидетели. Те могат да помагат, но трябва да има държавна политика. Наистина. И трябва да има. Някой трябва да го мисли, някой трябва да го структурира, както казвате, да влезе, къде да се кандидатства, по какъв начин. Да. Може пък самата Доли Медиа в това да се хвърли. Ако вижда някакви базата и имат хората, там трябва да се почне.
Но това е наистина една задача, която предстои, както се казва, и като популяризиране в общественото мнение и самите филмови творци да се захванат с това, защото и това е техен дълг. Да. Повече или по-малко. Надявам се, че това ще стане. Дали в нашето съзнателно време или не, вече това не мога да прогнозирам. Колко филма станаха, господин Дилгеров, които имате до сега? Моите са, с това, което са правили в телевизията, 20 визуални произведения. И са събрани, пак казах, на една мъничка флашка, това не представя да ми изумява. В моя живот аз минах от лепене на лента с ацетоново лепило. Първите години във Витис, в ГИК, като почнах да следвам, лепяхме още с ацетоново лепило. След това българските задочници докараха, беха прекупирали американските лепачки с скоч. 95-та в Париж правих Черната лястовица Мишунг и френският ми монтажист каза: искаш да те заведа да видиш тук на компютър вече се монтира? Викам, е глупости. Обидно. Как ще се монтира на компютър? Въведеме в едно студио, където видях един монитор, това, за което всичко ежедневие. 98 и 9-та тук в телевизията, аз вече монтирах на компютър. Да, преминахме през много и доста стресови промени в технологията, което промени и самата текстура на киното. Но в крайна сметка това е положението. Няма връщане назад, има гледане напред, има и настояще, разбира се. Гледна точка на настоящето, как гледате към, да кажем, началото на вашата филмова кариера? Кога се чувствате по-добре сега, просто защото е сега, или в началото, когато все пак има една идеализация? И когато аз започнах да работя, да не се лъжим, киното е пари. Извън всичко друго, пари. Киното е пари. И ако ти нямаш достатъчно пари да го направиш както трябва филма, започват се много компромиси. При нас, по времето на соц, аз това съм го описал в книгата, хитростта беше да надлъжиш началниците, които чакаха да бъдат излъгани, за да знаят как да лъжат по-нагоре. Момента, в който ти ги излъжеш, че правиш филм за младежката престъпност, демек авантаж, и писали в кодиш и казваш, че това е филм, отговаря там на едно постановление, на точка на Държавния съвет. Нататък вече ние имахме много повече възможности. За съжаление, сега младите ги нямат. Те нямат тези бюджети, които ние имахме, и ние бяхме много по-свободни във времето. Аз съм снимал и до деня първи си пълнометражен филм от 25 октомври до средата на февруари. И като го кажа сега на студентите, те ме гледат с невярващи очи, защото те знаят, че трябва да си заснемат пълнометражния дебют за 5 седмици. Как става това? Еми, ние буквално сега завършихме снимки на филм за 21 дни. Айде да кажем, че сме по-опитни, но това е абсурд. Да, това е ужас. Този, който има опит, се чувства по-добре, но за младите хора това е непосилно. Непосилно, защото те първа се учиш, ти се учиш в движение. Тоест, ти нямаш шанса да спреш. Аз бях се огълбил в и дойде деня, това го описвам в книгата, и директора на продукцията ме срещна и каза: Жора, като те гледам, нещо си се ушешавил. Викам, просто не знам къде съм. Би да спрем, да си погледнеш материал, да се ориентираш. Точно. Викам, може ли? И колко ме разболяхме, главният актьор си такъв един ферман. Един месец колектива се изнесе в София. Аз седнах, тогава още не снимахме с пряк звук, с директен запис. Набързо си монтирах картинката, ориентирах се. Един последен въпрос. Знам колко е наивен, но пък на мен ми е много интересно и чакам с голям интерес книгата. Има ли универсално правило, което или съвет, който вие може да дадете на сега започващите режисьори? Има един, който аз давам на всичките си студенти, когато започвам да си разговарям с тях. Това ми предстои. Да. Той е: бъдете верни на това, което има вътре във вас. Не се нагаждайте. Не се накланяйте прекомерно, защото не знаете кой ще дойде отзад. Не се подавайте на някакви ушки пазарни изисквания и продуцентски съобразявания там с публика. Бъдете верни на себе си. Друг начин няма как да оцелеете. Това казвам аз. Универсално правило, което лично аз бих дал и на българската държавност, също би могло да свърши много работа на всички, които се занимават с отговорни задачи. Благодаря ви, господин Дилгеров. Успех от сърце. А сега следват акценти от културния фиш за днес.
оставиш фармата да светят. А ти, дебил ли си? Предложенията ни за днес започват с театър. Тази вечер от 19 часа на сцената на Театър София може да гледате спектакъла «Кашонът» по текст на Клеман Мишел. Решен в духа на импровизацията, спектакълът е своеобразна комбинация от чувства и действия. Формата е изградена изцяло на музикален принцип, структурирана по логиката на джаз-импровизациите. В него режисьорът Калин Ангелов поставя въпроса: наистина ли трябва да успяваме да се справим с всичко, и то на всяка цена? Вижте отговора до вечера. Тази вечер в Дома на киното може да гледате филма за безкрайността на шведския режисьор Рой Андершон, част от програмата на София Филмфест. Продукцията е кинематографичен размисъл върху човешкия живот с цялата му красота и жестокост, великолепие и баналност. Непоследователните моменти са натоварени със значението на исторически събития. Двойка се носи в небето над унищожение от войната Кьон. На път за рожден ден, под проливния дъжд, баща се спира да завърже връзките на обувките на дъщеря си, а тинейджърка танцува пред кафене. Едновременно ода и елегия, филмът представлява отражение на непреходните ценности и безкрайната история за деликатната човешка природа. Началото на прожекцията е от 21 часа и 30 минути. Ако сте в настроение за музика, то тази вечер може да посетите две музикални събития. Първото от тях е подготвено от музикантите на Кварто Квартет, които ще изнесат камерен концерт, озаглавен «Испания». Заедно с тях на сцената ще излязат пианистката Надежда Цанова и сопраното Евгения Ралчева. В програмата са включени произведения от Хоакин Торина, Мануел де Фая и Хуан Ариага. До края на тази година концертите на Кварто Квартет са обединени под мотото «Пулсът на Европа». Началото от 19 часа на сцената на зала България. Другото музикално предложение за деня е отправено от Кирана и космонавтите. Слаба силност. Песента, която слушаме в момента, е тази, която провокира любовта към групата у публиката за съвсем кратко време. За млада група, която съществува в този състав от малко повече от година, Кирана и космонавтите имат вече значителен брой почитатели и няколко авторски песни. Тази вечер може да ги чуете наживо в бар Петък, където ще изпълнят още популярни техни хитове. Чуйте ги до вечера. Началото на концерта е в 21 часа, а вратите отваря в 19. Компания от теб сега, но ти едва ли знаеш за това, нали трябва да си тук, за да го споделя. В Култура БГ остава да видите. Концерт в памет на Милчо Левиев открива сезона на Биг Бенда на Българското национално радио. 10-ти фестивал за свободен театър. Акт или как всички сме съзависими и свързани. Останете с нас. А сега се нахвърляме върху Даниела Лалова, разбира се, в един съвсем културен аспект, тъй като имаме повод. А поводът е издаването на две книги на художника Николай Майсторов, стихосбирката «Дневник на страха» и сборника с литографии към Дон Кихот, графично изпълнени в периода 88-91 година. Здравей, Дани! Здравей отново, Дими! До мен вече са издателят Иван Границки, както и художникът Николай Майсторов, за да ни споделят и за двете произведения, а и не само. Здравейте! Много ми е приятно, че сте тук с нас. Господин Границки, споделете ни повече за Светлини и сенки. Това е първото произведение, което издавате преди две години, както и какъв човек е господин Майсторов? Едно томче с избрани стихове на Николай Майсторов, писани в продължение на повече от 3-4 десетилетия. Преди това излязоха няколко отделни оригинални книги с негови творби, но тук ние ги събрахме в едно с великолепни негови рисунки. Разбира се, за това и заглавието е Светлини и сенки, поезия и рисунки. Но, разбира се, интелигентната публика знае, че Майсторов е един от най-големите съвременни български художници. Тук ние просто показваме и другия
пласт, другия образ на неговия талант, поезията. Това е една сложна поезия. Тя е почива върху опита за философско преосмисляне на битието, разсъждения върху главния въпрос, който мъчи мислещия човек. Откъде идваме, на къде отиваме, кои сме, какво е свръхпредназначението на човека. И удивително е, че Майсторов и в своите мегапроекти, той има, както знаете, няколко изключителни мегапроекти последните години, посветени на Стария Завет, на Новия Завет, както и в поезията си, се опитва да отговори на този най-важен за мислещия човек въпрос. Свръхпредназначението на човек. А нашата задача, скромна като издатели, беше да покажем двете лица на този удивителен талант. И разбира се, след това, след тази книга Томчето с избрани стихотворения, ние подходихме и към нови негови стихотворения. Така се роди следващата му книга «Дневник на страха», отново с негови рисунки. Сега подпечата трета оригинална негова книга. Не е мястото тук да разсъждаваме надълго и на широко за поезията му, но ще кажем, че тя е от духът на най-модерната европейска и световна поезия. Аз смятам, че в новата българска пластическа история и културна история има двама художници, които са и професионални поети. Георги Трифонов и Николай Майсторов. За момент се обръщам и към вас, господин Майсторов, говорейки си за поезия. Какво е мястото на словото като изразно средство в вашия живот през тези години, което ви прави и успешен, освен, разбира се, и живописта? Като всяко нещо в моя живот, всичко е една случайност. И поезията аз прописах на късни години, на 26-27 години. Получих някакво вътрешно усещане необходимост. Учих за държавни изпити, тогава завършах академията и пописах първите си стихотворения без никакви амбиции. Просто наслагвах състояние, което после оставях настрани. Тук бих казал, заради това, че ме провокира първите издател Анго Боянов, той прояви любопитство и тогава издадохме тези първи така случайни стихотворения, където по-късно господин Граниски ги обедини в един том «Светлини и сенки». Въпроси към двама ви. Кои са основните теми в поезията ви, в поезията на Николай Майсторов? Огромен диапазон от емоции, мисли, чувства, послания към съвременниците. Преди всичко загадката на човешката душа, живота и смъртта, прераждането на душите, безсмъртието, което е въплътено в поредица от реинкарнации в отделни родове и поколения, векове, епохи. Майсторов очевидно вярва в тези твърдения на големите световни мислители, философи и религиозни дейци, които твърдят, че човешката душа е една неизчезваща енергия и земния човешки живот, който е един миг, всъщност е само поредно стъпало от общата вселенска еволюция, което е свръх задачата на вселенския разум, на космическия разум. Он е, който ни движи. Дали това е Бог или е велик архитект на Вселената, или е една космическа субстанция, която има своята свръх цел, която на нас, обикновените хора, не ни е дадено да знаем, а и правилно, иначе бихме полудели, ако знаем крайната цел, може би, която е страшна или пък е толкова безгранична, че не можем да я постигнем. Смятам, че това е лайтмотива на поезията на Майсторов, затова тя е сложна. Тя не е поезия предназначена за така разтуха, за вицове, за закачки. Това е поезия, която изисква голямо съсредоточаване на ума, на съзнанието и предполага богата култура, за да може да бъде разбрана, тъй като тя стъпва върху много културни пластове, реминесценции, алюзии, както и неговата пластическа, неговото пластическо наследство. Тук ще ви дам пример с поредния му за сега албум 60 цветни литографии към Дон Кихот по Сервантес. Това е един проект, който той реализира преди 2-3 десетилетия. Той е удивителен проект, защото стъпва не само върху безсмъртната творба на Сервантес, но и върху философското есе, най-проникновения прочит на Сервантесовата творба от Мигел де Унамуно.
Това съзерцание на Майсторов ражда и този тип творби. Благодаря ви много. Господин Майсторов, към финала се обръщам към вас и отправям поглед и към дневника на страха, който излиза по време на пандемията. И въпросът ми е малко по-общ. Какви са поуките изобщо от страха и дори в какво време живеем в момента според вас? Страхът е неосъзната истина, която постоянно преследва човека. Той е част от живота на. Една необходимост. Човек трябва да се страхува, за да може да почне да мисли. И в този план страхът трябва да стане естетика в изкуството. Да не бъде грозно отрицателно явление, а да бъде една преживяна мъдрост. Благодаря ви много. С тези думи, че страхът е необходимост и с макар и малка част от огромното творчество на Николай Майсторов, завършваме. Дими. Благодаря ти, Дани. За нас страха не е необходимост на тук присъстващите в студиото, защото предстои концерт в памет на Милчо Левиев, с което се открива сезона на Биг Бенда на Българското национално радио. Добре дошли, казвам, на Иван Минчев и Антони Дончев. Добре заварено. Изключително радостно събитие, така, свързано и с Милчо Левиев, и с Биг Бенда, с който той има огромна история. Да. Точно така. Да. Още повече, вчера беше деня, на който Милчо отлетя. Горе, както казваме, ние сме приели тая дума в по-добрия свят. Албума е събира общо взето всичко, което е направил Милчо от 62-а година до наши дни почти. Всичките са негови композиции. Музиката за Биг Бен беше специално, както се казва, перо в неговото творчество. Защото знаеш, че вселената Милчо, там има музика за филми, за малки джаз формации. Еми, не знам да няма нещо. Класическа музика. Като се замисля, мисля, че всичко е покрило. Да. Албумът е много специален, защото вътре има неиздани до сега негови парчета. Става въпрос, открива се с Златното руно. Това е новертюра към един на състоял се мюзикъл по текста на Радой Ралин. Той и в памет на Радой Ралин. Така, посветено е на Радой парчето. Вътре също има Софроника и Вирджил, което не е издано. Ценно е в тези парчета, че Милчо, освен че дирижира, свири на пиано, което е много забележително. И разбира се, от последното, което сме правили за Милчо, беше преди 3 години, когато той навърши 80 години. Бенда направили специален концерт. Има две лайв парчета, дирижирани от Тони и аранжирани от него. Селски танц, който сме го сложили на финал, защото има особени аплодисменти накрая, както се казва и викове в първо студио. Така че всичко е хванато в това. Нали, тук да не говоря, че са легендарните блусови на Милчо, плюс 9-10, които са класика. Ей, първата студия. И супата, и така нататък. Точно така. Това са легендарни парчета. Включвам Антони Дончев, който също като Милчо Левиев умее хем да свири на пиано, хем да дирижира. Каква е фигурата на Милчо Левиев въобще? Не само за Биг Бенда, което разбира се е конкретната причина и утре, за което ще говорим за концерт. Но какво е място на Милчо Левиев въобще в историята на съвременната българска музика? Аз мисля, че неговото място не е само в историята на нашата музика. Той има място в историята на световната музика. Безспорно. По една много проста причина. Това, което е направил, което е създал. И то му отрежда мястото вече, дори приживе, му отреждаше мястото на класик. Така е. Което всъщност ни поставя едни много важни задължения. Това са задълженията ние да пазим тази памет и непрекъснато да напомняме какво е ставало преди нас. Защото в крайна сметка то ни определя като хора. То ни определя като това, което сме сега. Мисля, че това е особено важно в нашата родина. Като че ли нещата, които ни затрупват от всякъде такива злободневни
с не много голяма стойност, но много агресивно предлагани, объркват голяма част от хората, съзнанието на хората. И именно затова ние, като че ли малко повече, трябва да натиснем в посока на значимите неща, нещата, които са направили, както казах, не само за българската култура, а за световната. Точно така е. При това Милчо Левиев е един символ, пример на човек, който произхожда от културната среда и най-доброто от българската традиция със света се умява да вплете, съчетавайки не само личния си талант, изключителен, някои го наричат гений, но за да не обесценяваме тази дума, аз го избягам, изключителен талант, съчетан с изключителна човешка позиция и достоинство. Абсолютно. Той е безкомпромисен човек по отношение на музиката, на нещата в обществото, които случват. Искам само да кажа, че той два пъти е напускал Съюза на композиторите. Един път по време на соца, когато написва писменно, че излиза, което е било много странно, 69-та година да напишеш, и Филип Кутев го извиква в Съюза и казва: Чорджо, какво си написал, бе? Сега това го вземи и го изяши, си едно, че нищо не е било. Но Милчо казва: не, няма да го изяме, това е моята позиция. И много си пат, извика, с тая уста. И Милчо казва: и аз за това се взех багажа и заминах. Защото тук нещата бяха опряли вече до кокала. Да, и в същото време, като че ли никога не си е тръгвал, това е също точно много така. Рядко. Никога не си е тръгвал, защото, както казва Радой, Милчо със своята музика разширява територията на България по света. Това е. Точно така. И някакси господин Дончев и продължава да я разширява. Това е много, то продължава, много изненадващо. Това определя всъщност истинските неща. Да. Това определя. Значи, знаеш ли какво си мисля? Мисля си, че ако някои страни хората са реагирали така, както ние, за съжаление, пак казвам, в днешния ден, т.е. да се втренчваме в някакви преходни, някакви временни неща, някакви повърхностни неща, вероятно нямаше да знаем за Моцарт, за Бетовен, за Брамс. Да, това е така. Всъщност това е така. Ние се чудим кои сме, откъде идваме, какви сме. Ами как да разберем, ако не си тачим паметта? Ако не сме, права препратка към това, което чух преди малко Жоро Дюлгеров да казва. Ако човек не е себе си, а се опитва да угоди на нещо, той тогава е абсолютно фалшив и хората могат, може да впечатли с нещо, това ще е мимолетно. След това ще бъде забравено. Да, изпълнени сме с страшно фалшиви герои, с кумири, които грешно се прекланяме. И наистина и ваша задача и наша, разбира се, е да пазим истината за тези, които заслужават. Борим се всеки път, стъпка по стъпка, да правим неща за тях и за да не ги забравят тези важни хора за тая нация. Много често се случва и то и в голямата музика. Сега се сещам просто от това да пазим и да истината да не се... За Менделсон, който възвръща Бах забравен през 19-ти век, организира Матеос Пасион и изведнъж отново Европа преоткрива Бах. Ние надявам се да не стигаме чак до такива крайности, тъй като Милчо Левиев е нещо много важно за културата ни. В духа на това, което каза, до последния си дъх Милчо правеше всичко за своя учител Панчо Владигеров и се прекланяше и навсякъде говореше за него, защото това е... Отделно да говорим, че той го имитираше прекрасно. И има жестоки хави с Васко Казанджиев и другия, за когото той ви да ги говореше, Дон Елис. Това са двамата мои ментори в живота. Най-важните ми хора. Да, в същото време се замислям колко е тъжно, че въобще няма ги нотите на повечето български композитори, няма издадено почти нищо. Да. Това е едно недопустимо злодеяние спрямо в българската култура и наследството, музикалната ни традиция. Тези неща, не знам, по записи ли ще се нотописват отново. Просто би могло. Свинщина. Би могло, но това е вече най-кучайният вариант. Но дори това трябва да се направи. Но така де, тема на съвсем друг разговор. Нека кажем за събитието, за възможността отново да слушаме
Милчо Людиев и Биг Бенда. Утре? Утре, 20 часа, София Лайв Клуб. Заповядайте всички почитатели на Милчо. Ще бъде прекрасно. Бенда ще свири като за световно. Както ви. С солисти Вики Алмазидо, съпругата му ще дойде от Солун. Стоян Анкулов и Мишо Йосифов, които имат специално място в сърцето на Милчо. Благодаря ви, че бяхте наши гости. Вие, уважаеми зрители, не пропускайте това събитие, защото гарантирано ще бъде страхотно. Продължаваме напред, защото за втори пореден път София Хартиен Артфест 2020 гостува на галерия Сан Стефано. София Хартиен Артфест тази година има 10-то юбилейно издание и всъщност това, което може да бъде видяно тук в галерия Сан Стефано и в пространството за съвременно изкуство, са две експозиции, които отговарят на цялостното мото на фестивала «Пространство и светлина». Всъщност тук, в основния салон, представяме специална селекция от Биеналето за хартиено изкуство и много от произведенията работят със светлина. А в пространството за съвременно изкуство бетона, там представяме конкурса Аматерас и всъщност там повечето произведения работят с пространство. Така че тук, в тази локация, в есенния салон на София Хартиен Артфест, ние представяме една много богата селекция от произведения, които са от цял свят. И в деня на откриването ние сега ще обявим наградите. Аз съм много щастлива, че съм част от 10-тото издание на Хартияния арт фестивал и за доверието, което Даниела Тодорова имаше към мен, тъй като аз участвам с картини, създадени и вдъхновени от океана. И тази година съм безкрайно щастлива, че излезе моята книга «Великите приключения на малкото китче Съни», която е книга, написана на български и на английски. Тя е двоязично издание. И ще имат възможността децата да рисуват с мен, да направим героите от книжката с театър на сенките, тъй като това е хартиен арт фестивал. И ще можем после да работим с акварелна техника, както съм рисувала илюстрациите от книгата ми. Тези картини, които съм направила тук, някои от тях са изобразявани от 179 парчета метал. Някои от тях са картини, които аз не съм харесвала и съм развалила и реших да си игра като пъзели с парчета. И те са интересни от гледна точка на това, че прегието е една техника снежно-бяла и там всяка грешка е видима. И за мен беше голямо удоволствие. Аз имах един момент, в който исках всичко да почне наново, като ново начало, една белота, една красота. Ново начало и тези картини са тази белота. Това е специален раздел в съвременното изкуство и онова, което най-много го отличава, е неговите хуманни и екологични послания, изключителен финес и красота и даже и в голямо форматните произведения и мощните инсталации отново усещаме една ефирност и една нежност, която е характерна за хартията и хартиеното изкуство. Акт фестивал. Фестивалът за свободен театър започва. Наши гости са Веселин Димов, директор на фестивала, и един изключителен артист, това е Михал Муалем, което е хореограф, танцорка, и така е радост за всеки, който обича танца. Наш помощник в превода в ефир е Иляна Атанасова, за което и благодарим. Добре дошла в нашата студио. Но не е кавалерски, знам, но на първо място ще към Веселин Димов ще се обърна, за да положи основите и контекста на случващото се. Ами, това е 10-ти фестивал, т.е. имаме юбилей, който говори вече за някаква стабилност, която има независимата сцена и нейния фестивал.
Същевременно тази година мотото е екосистема, егосистема. Такава планетарна тема поставихме, която ще бъде обсъждана в различните модули в дневната програма. Имаме 10 селектирани български представления по случай 10 години. Имаме 5 чуждестранни, една копродукция. Имаме нов вид, нова технология видеогейм театър. Имаме уркшоп с Михал Муалем, което е от трупата на Саша Валц. Уркшоп, който ще бъде 3-дневен и ще покаже резултат с българските танцори в неделя от 5 часа в ДНК. С ход свободен, така че зрителите могат да дойдат да видят. Продължаваме да сме много активни в по линия на образование и някакси правене на мост между западната култура, т.е. между европейската култура и българската, и даваме възможност в случая на 14 танцори българи да работят 3 дена с много високо качество танцори, хореограф. И така продължаваме този обмен, в който да върви. Също така имаме еко-дискусии, имаме 2 естетически дискусии, имаме поредната среща за Топлоцентрала. Винаги като част от фестивала има един ден, който посвещаваме на това. Знаете, Топлоцентралата вече е в доста напреднала фаза. И така, откриването е на 17-ти в събота в Националния студентски дом на опашката на коня с прекрасен екоспектакъл от Щатите и Белгия, който се казва 7 обещания и след това парти. Каня хората, входът е свободен и за представлението, и за партито след това. Какво по-хубаво от това? Да. Обръщам се към Михал Муалем, преди да влезем в чисто смисъла на танца и културата на танца. Какво е ваш, каква е вашата позиция и отношение към случващото се в момента в света? In the dance field, you mean? В сферата на данс. На танца имате предвид. I think the contemporary dance is going to different directions. Танц се движи в различни посоки. Той разширява езика, с който той се изразява. Така че има различни хореографии по цял свят, които се опитват да покажат различни начини на изразяване, различни технологии, различен инструментариум, с който работят. Аз лично обичам това, че ние работим с телата си. Тялото е първият инструмент на нашата изразителност, а след това си помагаме и с други инструменти. Мисля, че в Европа има прекрасно разнообразие от различни езици на танц. Точно така е. В същото време телата ни бяха затворени за един дълъг период от време. И така опитахме се някакси да осмислим това, което се случва пък от вирусната обстановка. По какъв начин това според вас се отрази на развитието на танцовото изкуство? It did affect a lot, the dance. Да, отрази се много на различните места по различен начин. Аз бях на две места, където влиянието беше наистина голямо. Кризата е голяма, не само от гледна точка на това как да продължим, но с радост установих, че има хора, които въпреки ограниченията са готови да променят възможните начини на изразяване, за да могат да продължат да се изразяват. Включително и Саша Валс, с която аз работя, хореографката, с която работя. Тя намира начини да нагоди работата си по нови начини, за да присъства в културата, в изкуството. Защото без това, според мен, света ще бъде много тъжен. Ами той и беше в един период от време, беше изключително тъжен света. Вие какво смятате за тази, както се казва, интернет-активност на всички изкуства, да пред камерата да извършваме, доколко това може да замести сцената? Лично за мен не ми е, на мен не ми е достатъчно, признавам се. Мисля, че за някои случаи може, но за живото изкуство то ни е необходимо. Ние трябва да чувстваме присъствието на изпълнителя пред себе си, гласа, тялото. Това е по-различно, отколкото е на екрана. Ние като че ли трябва да работим по два начина. Да използваме това, което можем да постигнем на сцената, чрез технологията.
публиката, която е на разположение. И да, да, да имаме от 14 зрители, няма нищо лошо в това, макар и да са малко. Но да, все пак, изключително важно е, Веско, да се диша въздуха на залата, да, да се комуникацията да се запазва между публиката и изпълнителя. Това е нещо, което и браво, че успяхте, защото толкова много фестивали не се състояха и няма да се състоят тази година. Как успяхте въобще да ги докарате тук артистите, които са от чужбина? Защото и това е много сложно, нищо не се знае до последния момент. Много трудна година беше за организация, но аз определено вярвам, че фестивал, един фестивал за изпълнителски изкуства трябва да запази своя жив формат, дори и с мерки, дори и с по-малко на брой хора. Както спомена Михал, пред 20, пред 15, пред 30 човека. Окей, но някакси важна е идеята, още повече, че нашия фестивал, той е кауза, той е послание, той е присъствие, което е важно. Иначе общата тенденция за увеличаване на артистични продукти, да ги наречем, или изкуство онлайн, тя със или без вируса си нараства през годините. Това е факт. Не, и разбира се, че нараства нормално, да. И тук наистина се премахват всякакви граници, защото може да се гледа, да, в реално време всичко по всякакъв начин, независимо с какво се занимаваме в момента. Но въпреки това, живото присъствие е нещо, което не може да бъде. Тук бих споменал, че и да има онлайн изпълнителско изкуство, е необходим по-голям професионализъм и повече ресурси, то да се запише, за да може, като се като покаже, хората, като хората професионално, за да може, като се покаже, просто да е гледаемо, да е интересно. Точно така. Благодарение на кого се случва акт фестивала вече 10-та година? Това е изцяло ваши инициативи ли са, но със сигурност има и подкрепа? Има подкрепа на Столична община и на Министерство на културата през всичките тези години. И след това има така група от хора, която е активистка, да, която вече започнахме като млади, сега сме вече средна възраст. Но пък се появяват още по-млади хора. Екипа е много добър тази година. Имаме все повече доброволци. Тази година близо 50 човека се записаха като доброволци. Сме почнали от 15. Така че има млад дух. Много ми е любопитно как ще се случи в тези условия. Ще гледаме с голям интерес. Фестивала. Да, преди да се разделим към госпожа Муалем, буквално две думи, защото за Саша Валц това е една фигура, която в нашия екип е на така пиедестал поставен и, разбира се, не само от нас. Как се работи? Саша работи по различни начини. Тя тръгва от визуалната гледна точка, от физическата, но е много разнородна. Тя има група от различни студенти, които представляват различни култури, различен метод на работа и е прекрасно да се работи с нея, защото тя дава възможност на изпълнителите да бъдат творци. Тоест, човек изпълнява задачите, които тя му възлага, но съвместно с нея. Така че работата е много лична. Тя е създала много в Берлин, но и на много други места по света. И може да се каже, че въпреки успеха, който е постигнала, тя си остава много комуникативна. Тя е хореограф, с когото винаги може да съобщува. Така че удоволствие фигура, да се работи с нея. Както и вие, както и самият факт, че се състои този фестивал за свободен театър. Вече 10-то издание, откриването е в събота. Оставяме на хората да го следят и да бъдат част. Бих само добавил, че в петък, като апендикс и изненадващ подарък от Михал към българските зрители, тя ще изиграе своето соло Плонтер, което означава на иврит възел, което ще бъде показано в ДНК в петък. Това още не е обявено в програмата. От 19:30 в ДНК. Прекрасно. Да. Аз съм го гледал, разбира се, на запис. Това е изключително, да, събитие и много хубаво, че ще може да бъде видяно на живо. Да. Благодарим ви, че бяхте наши гости. Ние преди да се разделим, един материал ще пуснем за културните институции в целия свят, които се опитват да компенсират огромните си загуби заради кризата с корона
Вирус е един пример, е Кралската опера в Лондон, която ще продаде скъпа картина на известен художник като част от плана си за възстановяване. Кралската опера в Лондон се опитва да оцелее в пандемията, която взе живота на над 42 000 души в Обединеното кралство. Управата взе нетрадиционно решение да продаде картина на художника Дейвид Хокни, смятан за един от гигантите на британското изкуство през 20 и 21 век. Картината представлява портрет на Дейвид Уебстър, директор на операта между 1945 и 1970. Платното ще бъде предложено на търг на 22 октомври. Тази картина е невероятно специална, защото е рисувана в апогея на натуралистичния период на Хокни, което означава, че основното са светлината и сенките. Вижда се тази чудесна модернистична стъклена маса и Хокни я е показал почти прозрачна, наистина като стъкло. Начинът, по който сър Дейвид Уебстър е седнал, столът има тегло, усеща се осезаем. От друга страна, Хокни знае как да използва цвета. Лалетата са рубинено червени, окото на сър Уебстър е блестящо синьо-сиво, кърпичката в джоба е в синьо. Очакваната цена за картината е между 12 и 20 милиона евро, пише вестник Observer. Директорът на културната институция Алекс Биърт заяви, че приходите ще се използват за привличане на най-добрите артисти в света. Докато сме изправени пред най-голямата криза в нашата история, продажбата на портрета на сър Дейвид Уебстър от Дейвид Хокни представлява жизнено важна част от нашата стратегия за възстановяване, се казва в комюникето на ръководството. Операта е дом и на кралския балет. Както всички културни институции по света, операта в Лондон беше принудена да затвори врати през месец март, по време на първата вълна от COVID-19. От тогава се опитва да генерира приходи. Продажбата на творбата на Хокни е част от възстановителен план, който включва дарения от публиката, намаляване на разходите, съкращения и помощ от държавата. Това беше от предаването ни за днес. Гледайте ни утре, когато ще си говорим за строителни безобразия в иначе любимата ни столица, но и за чисто изкуство. Започваме точно в 11, а сега останете с новините на БНТ.